Гърция. Ние живееме много добре тук, специално малата. Крадеме всеки ден бакър, алумин, железо, по пренуда. Изхрам по пренуда, брат. Не, не отиваме да тепаме като българите, какво правят тук, тия мафиози, къде се събират. Помежду другото, парламента само, всеки ден ги гледам, само се карат, те не решават на човека проблема, разбираш? Оставиха не без работа. Еми един човек днес, че гледаш децата ти, главни, че траеш, утре, че ги гледаш, че траеш. Еми на третия ден, че излезеш да тепаш някой да крадеш, бе, да си храни семейството. Абе, защо говориш за Европа, бе, Вуйчо? Абе, ние сме толкова зле тук, ти за Европа говориш. Оставиха не без работа, ние сме 50 семейство и имаме си над 300 деца в квартала. Няма работа, бе, Вуйчо. Ена скоро тук, развалиха до затвора тук нека една сграда. Имаше железо, отидехме, събрахме железо, изкарахме по некоя леп. Е сега здрави живот, че вземе по некоя агне, кое месо, кое да изкараме, да прекараме. Ако не беха развалили тази сграда, трябваше да отиваме да крадеме нещо. Да разбиеме некой завод. И те са все затворени, да, ама ако можеш. В Европа няма такава, такива дета като нас. Верно, може да имат, но поне имат работа, разбираш. Все поне нещо има, работят, изкарват некоя леп, прекрават. Ние може ли в България няма работа, какво да работим, где че отиваме в Европа? Ние тук не може да се оправим в България, в Европа че се оправим. Не, какво не, стига? Не. Ние работиме по 5 дена и ни дават по 40 лева. 5 дена работим в месеца. Нашите само знаят да просат. Те говорят циганите, ама те са по-големи цигани от нас, защото само просат. И си пълнат те жоба вътре, които са в кръга. Елате, когато ще дойде тук да ни накарат да гласуваме. Идват от правителството, идват... Тук от кметовете всичко идват при нас. Дай ще гласуваме, ще ви оправиме, ще ви правиме туалетни, ще ви направим това нова. И като мине, изборите, като минат изборите, веднага. Забравят малата. Тук няма цигани. Забравят ни тази дупка. Дай това, че ви оправиме, онова ще ви оправим. Всичко е фалшикат. Тези нашите българи, баш българи, където се правят, да си махат всички турци от парламента и да си командват само българи. Да се знае едно, че кума. Турци, евреи, цигани. Това не е парламент, разбираш. Не решават проблема на човека, решават. Те се карат, аз съм слушал Костов и една друга. Това Костов, циганин, къде и той е по-голен циганин от мене. Той е циганин, да знаеш. Не би че от този Костов бега в другия влиза. Той е от партия на партия, от партия на вей, на него му е все добре. Жена му учи, дъщеря му учи от Франция или от Кембридж, а нашите цигани не може да учат тук в нашето училище. Тук няма човек с основно образование. Сега къде валите слимате? Няма с основно образование, няма в цел квартал. Ние по-хуси си бехме през турско време и през фашистско време, Войчо. Честно ти казвам. Понеже то през турско време имаше поне работа. Наистина са, ние сме, ако погледнеш, ние сме от турско потекло. Защото нашите предади са били от турци. Все с турски имена. Шепка, Хюсеин, Ахмед, Бехмедов. Сега вече ни ги смениха. Поне Тодор Живков така е казал. И Тодор Живков, виж колко правилно е казал. Първите 10 години ще ме псувате, ще ме... Всичко ще мина. Но вторите 10 години ще се молите да се обърнем от гроба с гъст нагоре, всеки да дойде да ме целуне в гъста, да си взима прошка от мене. Ама така е, бе, Вуйчо. През Живково време поне нямаше глад, нямаше мъка, разбира. Работихме, изкарахме. 70 лева, 80 лева, поддържахме си семейство. А сега трябва да отиваме да правим щуроти. Всеки втори човек от нас лежи по 10-12 години в затвора. Да, така е, бе, Вуйчо. И аз ако не се дрогирам, няма да може да отидем да крадем до вече. Бомба ще оправи всичко. Като Хиросима на Нагазаки, атомната бомба. И тръби там. Фърляй 2-3 там, един да не остане там. Тогава вече живота ще се оправи. Па и те да правят деца, не са ялови. Те правят по един и спират. Не бе, правят по един и спират и почват да гледат кучета, котки. Той е имал мечко за логическа за градина или имал куче. Нека да взима дете да гледа как се гледа. Това куче му фуриш един път, яде един път на 24 часа. А нашите деца искат по 4-5 мака да им купим.
И от този глад кажи откъде да взимаш тия пари. Не ще те тепам, че ти изкарам извънкелите от акъла, къде ги имаш, за да ти вземем парите да си храним се днес. Ние сме работа малки, как да се прехраним? И вие идвате тук, филма да правите. Много срамо. Виж колко са малки, поколкото ти имаме се прехраним. Пърно парче е хлеб, как си имаме се прехраним. Вижте ги колко са малки, как може да снимате? В Европа, които не работят, дават пари, а тук в България не дават, а взимат, от бедните взимат. А не дават. Не, ние влизаме и се молиме така, за да може от нема, ние не сме вярващи. Не се молиме на Исус Христос, няма такова нещо. Бог е ова. Бог, ние се молиме на Господа, на природните пространства се молиме. Бог няма. Кой го е видял Бога? Малко езическо. А Исус Христос, знаем, че Той също е бил жертва като нас, например. Ние се молиме на природните явления. Това е Бог. Природното явление е Бог. Аз Бог, никой не е видел Бог и няма да го види. Имаме си дни, когато идва един пастор, наш циганин и той. Влизаме вътре, пееме, говориме си някакви истории такива. Кой как е преживял, кой какво е преживял. Молиме се за нещо, ми ние не знаем за какво се. Ето, заповедено. Това са Библия, песнопойки, където пееме тук чрез тях. И Библии. Новия завет, имаме и от Стария завет някъде. И къде записваме песни и тук. Това е църква. Църква, където се събираме. Не само нашата махала, има и от други махали идват хора. Пак бедни такива като нас. С децата си идват. Идват някои... Да, идват някои хора и болни идват. Пастора идва 4 пъти от седмицата. Много е добър, до сега не се е карал с никой. Той е обущар. Поправя ни обувките, кога нещо. Да, така е. Той му е заместника. Не е заместника, с него заедно работят. Той също има си семейство, има си дете. Он има момче. Пожени му се детето, има внуче, сега му се роди. Идва 4 пъти идва от седмицата. От 6 до 8. Само между неделя от 10 до 12 през дена. Що ние не знаем, че няма да получиме нищо от това. Обаче поне така се успокояваме. Всеки един от нас, който е в църквата, се молиме, нали? Накрая минава един, събира. Кой какво желае? Стотинки, левче, 20 стотинки, 5. Нали, събира. И когато накрая, да кажем, събере цяла седмица, парите си остават. Не ги изпипва, той ги прибира. Плаща тока. Плащаме тока. Плащаме некога. Некога некой няма и да иска от него. Нали? Му трябват за лекарства, за гарантия нещо, да помогне да плати, вади от касата какво има и го дава. После този човек, който ги е вземал, ако има вече шанс, му ги връща обратно тези пари. От тия 20 души или 70 души, където се молят, все некои от тях притежава някаква сила, която той не я знае. Но държиме за децата си, разбираш? При нас няма брак. Няма, това сесне си е денец. Кой как кога иска може да се раздели. Но нас не държат децата. Затова ние правим. Не че ги искаме само деца да правим, но просто нашите жени не знам какво им става. Но Господ да кажем.